такса, твоят коледен подарък. И остави дядо Коледа да се забавлява. Това е твоят глас. МТЛ. Песен на чанове и на кичени по чердаците песента. Рукавки и сучуци чановете. Чисто автентични български рецепти. Затрънка. Най-после дойде. Съжалявам, Деви имаше и откъде минахте? Ще наследя Джон Бренън. Мислех, че той живее извън. Как е новата кобила, Пол? Страшна е. Направо лети. През 1780-та времената бяха сурови, но благодарение на Джеймисън, поне уискито беше меко. Президентът на България Георги е грозно вие с Форден става планина първа степен. Климата са отличени заради изключителните си заслуги на физическото възпитание и спорта. Мария Грозова и треньорите Валерий Гайнов донесоха на България общо 5 олимпийски медала в мъжете златни. Режисьорът Борис Георгиев бъде първият медалист за страната на Олимпиада. Могат да печели бронзни игрите в Хелзинки през 1952 година. След като достигнахме Олимпия, бяхме на Еверест, високото държавно отличие и за мен е много голяма чест. За мен и също за моите колеги. С втора степен на ордена бяха наградени Валентин Миков и Вайло Маринов и Артемий Стажиан. Род за обличен с медал за заслуга, а почетен знак на президента получи Иван Вучев. Бъдещият селекционер на мъжки национален отбор по волейбол Радостин Стойчев продължава да пише история с клубния си тренер. Италианците станаха единственият отбор спечелил за втори пореден път световното клубно първенство. Покаже невероятен дух в тези мачове, които високо нощно кощите. Успяхме в много тежка ситуация да се измъкнем, имаха много ключови състезатели. Бъдете и носите ентусиазъм и по време на работата. Това е важно, така че винаги има всяка една наша победа, винаги има положителен прилив на енергия от тренировъчния процес.